Здравейте и добре дошли в нашия подкаст. Ако се интересувате от книги, харесайте и ни последвайте. Здравейте на всички. Добре дошли. Снимаме след празниците. И имаме доста прочетени книги, за които ще говорим. Да. И втори опит за подкаст. Дано да е по-успешен от първия. Добре, днес мислим да обсъждаме книгите, които сме прочели през декември месец, които са именно на Кариса Бродбент, Дуологията, Songbird and the Heart of Stone и първите три от Трона в глас. Така че, ако се интересувате, може да гледате. Добре, нека да почнем за Songbird. Да. Какви са ти впечатленията спрямо първата дуология The Serpent and the Wings of Night? Хареса ми, но не е чак толкова, колкото първите две. Да. И на мен. Въпреки, че си мисля, че Кариса Бродбент ще бъде новата Сара Джей Мас. Така го виждам. Има нещо вярно, защото наистина с The Serpent and the Wings изведнъж стана голям бум и много я хайпнаха. И втората също беше много добра. И сега тази дуология, мисля, че втората част на дуологията може би ще избухне. Да. Тъй като гледах в трет се пуснала 14-та книга, ще е книгата, която ще промени всичко. О, вау! Има ли, че тази втората е 13-та, която е написала? О, вау! Да. Макар, че четах и декември месец Daughter of No World и не ми хареса. Много е различно от тези. Може би вселената не ми допадна толкова, колкото Вампири и война. А какво смяташ за сетинга на тази? Много съм раздвоена, на моменти много ме хареса, на моменти много се изнервях. Просто много беше повтарящо се. Още на там Десенда, където е на втория или на третия, бях кога ще свърши, защо има още 5. Но хареса ми, че имаше малко персонажи, беше лесна за следене, беше интересна, нищо, че бяха там 4 човека само. Едно куче. Реално скелет на куче. Моя скелет. Да. Което е малко крипи. За мен беше като Fever Dream. На моменти ми беше супер трудно да си представя как по дяволите изглеждат тия десетове. Да. Но много е странно. Аз точно като в началото, като графиката, като дърво, си го представя. Ама накрая, нали, го дават, че няма корени и там скачат ли, какво правят и аз не мога да разбера. И тази къща как се появява. Супер объркваш. И има дрехи вътре, и легла, и храна, нещо малко уса сама. И пияно май може. Да, толкова ли нямаше. Но, да. Абе, хареса ми. Не е колкото първата, но много трудно да достигне първата и втората. Да, макар, че много добре е сетна тона за следващата и мисля, че вече там ще има повече екшен и повече драма и доста повече плод, защото сега само искаха да съживят това мъжа малко. И някакси много ме издразни, честно казвам, още от първата му издразни. Супер е гадна човек. Ами да, обаче те супер различно са държали с нея, супер много болка са им причинили. Да, защо се държи лошо с децата си? С всички бих се държала лошо, даже много добре. Аз трябва да стана доволна и по-злобна, ако някой беше накарал да мина през всичките тия неща. Ама не спаси нищо. Опа, спойлер. Да, има спойлери, ще говорим с спойлери, така че имайте предвид, ако не сте ги чели. И до сега почти винаги в романтази, в фентази книгите, дори някой от главните персонажи, ако умре, особено ако е пълния интерес, после по някакъв начин го съживяват. И съживяват щастливо.
Докато тук не е така. Мисля, мишето си умира. Не, той ще живи, той е нещо маса. Много странно, защото Ма тя няма тяло, май, тя не изгоря ли? в тази книга той е некромансър и е бог на смъртта. Ако някой може да се живи и да ни позволи да умре, това е той. И все пак тя умира. Или ще живеят там двамата заедно В тази шано къщата. Да. Малко е, не знам, много е различно от това, Да, което да. очаквах поне. Очаквах да има малко повече пътуване в истинския свят, Да. някакви приключения, пак да има някакъв квест, ама не знам. Допадна ми, много ми хареса даже, малко и сега запуснах, ама... Да, аз поплаках. Но това не е фактор, аз на всяка една книга Ти платиш малко повече с мен. Да. Аз дори на романтичните контемпорари. Да, плача. някой наистина така, ще иска малко да си поплачеш. На всичко. На всичко. На трона глас не съм плакала. Аз плаках. Не, само на трона глас, на на Crown of Midnight. Не, Crown of Midnight, не сме чели. Мале, много ги бъркам. Чието коя тя е. е втората. Втората ли? Да. Мале, много ги бъркам, човек. Аз Те са на- тия еднакви корици. Аз Да, на да. Air of Fire плаках. Тъй като има спойлери, ще си кажа всичко. Когато с Ролан тренират, обаче още не се харесват. И той казва някакви неща. Аз там не плаках. Човек, тя като му каза, нали, you left me, I have no one and you left me. Оре, толкова много ревах. Аз плаках, когато слезна там в кухнята, където беше... Добре, приключихме ли с Кариса? Стига и толкова. Прочетете я, заслужава си. Те на Ера Файр плаках, като слезе в кухнята и като каза там на тия двамата, където работеха, че не я интересува. Не, да. I don't Това care. беше много тъжно. И да, и просто той, този по-възрастният, като каза на Ролан какво и направи. Тогава плаках. Човек, Ролан я удря. Това не го очаквах. Да, той много повече от удряне. Да. Супер вербалната атака беше Да. по... Те се бият постоянно. Да, това беше, нали, тя много грубо нещо каза, ама все пак да я удариш през устата, не знам, малко hard love. Все пак. Да. Аз съм малко неутрална още към него. Човек, малко е чехло, честно казвам. Много се нерви. Как ти ще си насумачил години там, колко стотин години и ще отидеш при тази Мейв и ще направиш Bloodoath точно към нея, като я виждаш каква е. Да. Но колко да си назор, да Все знам. пак е бил много отчаян. Това май става след като убиват мейта му. Те, че оправдано е според мен. Не е оправдано да я удари, но пък... Не, по-скоро не е оправдано. Един малко и трябва... Айлен? Селена? Илантия? Да. Ама, да, малко съм неутрална към него, аз съм си Тим Дориан. Дориан... Мисля ли, че не го харесвам, но ми е малко безразличен. Аз братовчета много харесвам, ще се призная. Ейдиан? Да, много го харесвам. Да. Много е Саси, много голяма дива е. Да, потвърждавам. Личи си, че са родни, нямам търпение най-накрая да се видят двамата. Те сега го хванаха. Да. Кога ще стане? Толкова много неща има да станат, направо не знам кога. Но като цяло, като самостоятелна книга, Throne of Glass много ми хареса, че има такова Deadly Games и Trials и тая интрига в кортовете. Много... Само като самостоятелна мисля, че е страхотно, да не говорим, че поредицата е много добра. Именно ми харесва, че почва по средата на действието. Супер много неща са се случили преди Throne of Glass. И още толкова много има да се случат след това. И много от нещата, сигурно 40-50% от книгата, не можеш да разбереш точно за какво става въпрос, обаче то е с цел. Да. И защо тя постъпва по определен начин. Да. Мисля, че ударихме десетка. Да, мен даже ми е малко тъжно, защото ние за по-малко от месец сме прочели
Ти 4. 4, да. Аз 3. И стават още 4. Нали, те са по-обемисти, но все пак само 4. И това е. Приключваме тая вселена. И затова искам да отида супер много време на следващите 4. Супер бавничко да си ги прочита, да мога да запомня всички неща. Аз ще ревала на последната много и то за това, че приключва. Да. Знам, супер много ще... Аз вече не съм се супер знае дали привързана. приключва, тъй като Да. дедата ви на серията има ще е отворена да напише още от тази вселена. Да. Но макар че, чакай, имам конспираси теории. Чакай да изкарам картата. Не си ли прилича на Пюритян? Малко да, прилича на Англия. Да, нали? Само че като сравнявах с Акота с Пюритян, това е почти същото. Да, докато тези ги Ей, няма. тук, тук Това е е Хардбърн. Да, това го няма. И не мисля, че всички казват, че нали, това е миналото, после Факотар е настоящето, да, и после в Крисън Сити е бъдещето. Аз мисля, че стават по едно същото време. Да, аз си мисля, Горе-долу че... по едно Да, същото може би време. тая почва по-рано от другите, но в един момент се застъпват. Да, може би паралелно вътре. краищата ще се застъпят края на тая Много. или след края по някакъв начин, защото наистина мисля, че не е в миналото, просто са нали, различни вселени. Знам малко спойлер, ама има сцена, къде тя минава през различните там dimensions Да. и че вижда Фейра и Рисан, а то няма как това да е миналото, нали? Той ми Да, казва, че да. пътува във времето, така че... Мисля, че ще има книга, къде ще се съберат Бара и Да, Фейра аз си мисля. и... А иначе защо не е цяла картата? Защо не виждаме този Southern Да, континента? И защо да. не виждаме Уендлин, където тя Да. реално тренира? Да. Защо го няма? Няма го, не знам, и аз никоя го няма, Да, и аз тук го ги няма. Защо? А, супер, цел ли е направено? не знам, супер трудна карта, човек, аз... О, да. Тук просто пише... Да, Уендлин. Уендлин. И тук мисля, че даже не знам дали има самата посока за този южния континент. Много неща Да. липсват. И половината градове, които четем... Да, ги няма ги на няма. картата. Да. И аз още там в началото търсех някакви градове и ги нямаше и те не стигат, са супер трудно. Да. написани. А според теб, на по-големите градове има... Звездичка. Да, това са за порталите, нали? Какви портали? Ами там, нали, тия ключове и има такива портали, откъдето могат да влизат от други светове. Може би моята теория е, че където има такава звездичка, там има такъв портал и могат да пътуват. Ама това е само моя теория, не Оле! знам дали е така. Това е много добро, човек. Ама първо си мислех, тъй като видях само този, който е на Rifthold, и си мислех, че това е реално трона в глас, реално самия дворец, че е там, обаче го има на много други градове. И след това си мисля, че е свързано с тия Оле, наистина. гейтове. Оле, има където е той за затвора. Не е затвора, ми... Ето тук. Мините където са. О, Сол- да. Да. Да, и То този. тук май е за някакви метали, пък на другото, къде Горе тя са, беше, да, беше сол- да. Оле, наистина има на доста места. Иначе, в началото, като в първата книга, Любовният триъгълник Дориан, Тя нямаше химия с нито един от двамата, Да. честно казано. искам да кажа, че Кол не го харесвам вече. Те в интернет му викат Кейл. Наистина, не знам, трябва да бъде по-решителен. Да. Мислиш си, че му липсва 200-300 години. Да, със сигурност. Ох, не знам, аз Дориан много го обичам. Много е... Той е тъмно коса и се ни учи. Мисля, че това много ти влияе. Ролан ми идва малко по-зъв. Кой? Ролан. Леди чак е. Не знам. Аз май официално съм в ерата, в която харесвам руси мъже повече. И мисля, че на много подходящо време четем книгите. Кажи го на линките. Той може да мине за... Ама не е черна коса. Да, така е. Но аз Ролан и Братовчеда много го харесвам. То самото му излъчване, да. Много е такъв. Нека Кол да седи да прави. Уж прави нищо и накрая нищо не прави. Да, и супер грешни решения взема и не се учи от грешките си.
Мисля, една грешка я повтаряш супер много пъти и си мислиш, че ще има по-различен резултат. И до края почти не знае на коя страна е, кой подкрепя, срещу кой се бори, супер объркан. Той не вижда ли, че положението е зле, трябва да вземе страна. И това, където той я обича, обаче обича само една част от нея. Другата част от нея има за чудовище, което това не е окей, в смисъл. И го е страх. Да, буквално го е страх. Има за какво. Да. И много ми харесва, че Айлин има много различни самоличности и всеки един човек обича различни части от нея, докато мисля, че Ролан я обича изцяло. Мисля, той обича Айлин, да, докато примерно Кол обича The King's Champion. Да, момичето, нали, което спасява от The Salt Mines. Дориан може би харесва, че е различна, интересна. Да. Пък Нехимия, ако така се казва, тя обича Еленция, нали, духа, който представлява това, че е несломима и тем подобни неща. Докато Ролан я обича изцяло. Пък сам обича The Assassin. Селена. Аз не знаех, че той е бил асасин. Аз как почнах да чета, разбрах и ми стана много кофти. Не мислях, че ще я харесам Assassin's Blade, нали аз съм прочела само началото, но като почнах да я чета, малко бях негативно настроена, защото ще викам, ще се връщаме много в миналото, нали аз съм инвестирала сега, много ми е интересно какво ще стане нататък. И като почнах да чета и си викам, това няма ми хареса, буквално на третата страница вече бях супер инвестит. Да. Но едно ми харесва как в The Assassin's Blade аз не я харесвам нея. Тя се държи супер като дете. Не знае какво иска. Да, нали, това е идеята на книгата и после видим как израства. Да. Но да, мастер-клас според мен. Но е доста изстрадала. Да, мисля, че е една от най-изстрадалите героини, които... Да, ако не е най-изстрадалата. Много повече от Фейра. Да. Фейра, въпреки всичко, което преживява, пак нищо сравнение с половината от нейния път. Много са добри. Наистина много добри. Не знам как ще намерим после нещо, което да запълни това, което не липсва. Аз мисля, че като приключа поредицата и се депресирам, и ще изпадна в Reading School. Няма да... Имаме други къде и по-смешни. Да, така е. Все пак. Тази, където е за тебе, долу на Фоникс ли беше? Я дават много добре. The Bridge Kingdom. Да, The Bridge Kingdom. Оле, не я дават, че... Да. Аз прочетах сега една, защото я бях почнала между тея, на работа си бях забравила книгата и я имах на таблета. И тя ми как се казваше, маля се забравих. Много тъпа. Ама малко да ти се оплача на тебе. Between Life and Death се казва. Видях я от Инстаграм, има много рилчета за нея. Мисля, изключително тъпа. И после някак си ме накара да оценя много повече Masterpiece, защото и писането, и плота, и на теория много добре, на изпълнението много зле. И да, просто не знам как ще намерим нещо, което да ни хареса толкова много. Освен ако ни предпочетем Harry Potter. Да. Мисля, че най-вероятно... Трябва да почнем. Да. Аз мисля да прочетем Queen of Shadows, следващата, и да препрочетем Iron Flame и Fortwing. Добре. Да прочетем Onyx Storm и след това пак може да се върнем Добре. тези. Значи, аз сега Assassin's Blade ще гледам да я довърша за 2-3 дена макс. Да бъде до нова година. После, да кажем, първата седмица на януари, Queen of Shadows. И после имаме по една седмица и половина горе-долу да прочетем. Мисля, че ще смогнем ние тези прочетаме толкова бързо. И да разберем кой е second signature на Violet. Да, на Ририда. И дали Дейн е Вейнин, защото все повече виждам за това, че той е Вейнин, защото надракна му да му миришел. Да! И всички казват, че Дейн е Вейнин, пък аз така му почнах пак да го харесвам. Не, че го харесвам за Violet, но като може би има Redemption Arc за него. Да, може би. Аз го виждам с Кат. Двамата. Да. Да станат
Да има Redemption Arc. Да. Окей. Мисля, че Бренан наистина Бренан ще е бъде лош. Да. М. И ще бъде много разочарована от него. Да. Кой ми в момента да умре да Не, според мен, ако някой ще умира, ще бъде Мира. Най-импактно би било. Четох, чакай, ще се разплача сега. Четох, че хората, които се опитват да защитават Вайлет, един по един умират, тя сама ще я почне да отстоява позициите си и Лиам, нали, той трябваше да я защитава и след това умира. И сега в момента Мира е като нейн протектор. Няма да умира Мира. Сега. Да. А мисля, че Бренан просто укрива информация за Наулен Да, и Дракона и Тайрен. да. Ние И той там знае. казваме. И той знае, че този е Венин. 100% Наулен е Венин. I will die on that hill. Не ме интересува. Венин е, Бренан още го обича. И да. Да, те са двойка. Да, те са двойка. Ние сме сигурни. За сега на Сигнета последно какво мислиш, защото доста теории минахме. Аз съм се спряла на две. Къде си чакай си? Не давай си първо. Добре. Не харесвам от твоите. Едната ми теория е, че е Distance Wielder. Или тя, или Арик. Един от двамата, малко повече клоня към нея, тъй като се споменаваше, че Distance Wielding го е нямало от колко хиляди години, пък нали като вида на Андарна също тогава е нямало такъв дракон, така че много добре се вързва. Другото, дето си мисля, е Dreamwalking и един вид може да се телепортира в съня си и да влиза според мен и в сънищата на другите и нещо е такова. Аз съм много раздвоена. Нямам представа какъв е Second Signet. Надявам се след като ги прочетем наново да имам повече яснота. Не знам, защо нямам никакви доказателства, обаче си мисля, че Арик е Distance Wielder. Да, нали, защото той ми казва какво му е. Да, и не знам, звучи много... Звучи ми той да бъде Distance Wielder. Да. Има голяма логика, тъй като и той е нали, от кралското само семейство, пак е по-важен. И мисля, че брат му ще умре. Мисля, че той ще стане кинг и ще бъде гадже с слон. Да, това би било идеален ауткъм. Да. Не знам дали Ребека ще назабравя толкова много. И после една отделна книга само за Арик и за слонишка. Една новела. А те колко книги щяха да са? 5, мисля. Да. Но много се надявам да не ги претупа, защото вече е огромна сензация. Тя е доста бързо написана. И е по-кратка от Iron Flame. Iron Flame сякаш не беше много прибързана. Беше окей. Не, добре беше. Да. Но, примерно, вчера размишлявах за Powerless, Reckless, Powerful, ама Reckless беше много претупана. Да. И беше, развиваше се в супер бързи темпове и за много кратко време действията стана, в което много мразя, например, една цяла книга да е 2 седмици, например. Това е много нелепо, не знам какво е това 2 седмици, там няколко месеца, година поне, някак да има градация, да има развитие и в характера, и в отношенията. И все пак, за тия 2 седмици нищо не се случва. Да, буквално съм съгласна. Да, и се биеха на някакви покриви. И става вече супер. Да, това беше толкова нелепо в тази верига. И после там това поле с маковете. Да, ревах там, нали? Ама... Аз не плаках. Не. То моето не е единственото гадно, дето ми стана, е, че отрязаха косата. Да. Много мразя. мразя. Харесва повече така. Той ма дразни. Така ли? Да. Да, мен малко. Да. Искам това, ама няма да направя нищо по въпроса. Просто ще се премиря и цял живот, че съм нещастен. Какво е това? И ще я заведа там и после ще се опитвам да избягам с нея, точно като сме там. Да. Мисля, човек. Това е логиката. Да. И после ще изслуша цял живот, докато тя омъжена за брат ми и ще убивам заради нея. My guy. Тя може тега да те убие. Да, get your shit together. Не, доста cool energy. Да, нали? Да. Значи влизат ни в графата на бойфренд, които не харесваме. Да. И заедно до Тамлин. Тампон. Кой друг? Мемнон.
Мемно ме там със сигурност. Той просто в 400 страници говори едно и също. Емпрес. От Джош? Това е малко... Аз Джош не съм удата него, но ми харесва. Не, мен малко ме дразни. Мен си доктор, не да спъваш по-добре. После се качваш върху тях. Мен Крищиан малко... Крищиан... Не знам. Твърде беше... Доминантен и твърде нереален. Задушаващ. Да, за възрастен човек. Малко нереален. Да. От тази поредица Рис мисля, че е най... Да. Съгласна. Не, Рис ме е най-любимия от всички. И го сравним и с Зейдан. И с... може би само с Касиан, защото аз по принцип не обичам Golden Retriever бойфренда, но Касиан е... Не знам, Касиан е на сърцето просто. Всичко, което прави е... просто прекрасно. Прекрасно, не е много готово. Да. Има менбън. Да, мен май Рис ми е топ, обаче имам чувството, че... Мисля, че на Ролан просто му трябва да прочета още една книга и ще бъде на топа на класацията. Да. Знаеш ли ми Дориан как се разви с... Манон? Да. Аз също спомнях още нещо, но няма да го кажа. Аз предполагах, че ще е това, ама много голям спойлер. Кажи. Може да го знам. Ами за клана и за вещиците. Аз имах някакви предположения. Исках да разбера малко повече за самата история, защото в книгите много не разбрах защо връждуват тия вещици, това проклятие. И влезнах да чета в Трона в глас Wiki и видях нещо за Манон. Според мен, нали, поне това дето му разбрала е, че те са били като два вида вещици. Значи те вещиците са произлезни от тези... Валговете и фей. Да, като са заедно. Само, че едните взимат чертите повече на фейс. Тия да кроша. Да. Другите. Добрите. А другите на Валк. Как са? Валк мисля, че да. И те са по-вишъст. Да. По-агресивни и безскрупулни. Да. И не знам това. Само, че Манон има скрупули, когато убива хора. И да, няма да се спълвам. Оле, сега да не от тези другите. Нещо се удовлечи. Нищо няма да кажа. Нищо няма да кажа. Също така, това не е спойлър, защото това е моя теория, обаче усещам, че тая втората, Астерин, мисля, че ще умре. Не! Не, виждам го да умре. Просто е много дива и мисля, че някой ще убие и Манон ще поводее. Не знам. Това не е спойлър, нищо не съм видяла. Знам, че ще има някаква много голяма битка и те ще участват там в цялото град, как му беше името? Ормиц. Нещо, дето е от столицата на Тесан, май. Чакай да го видя. Оринц. Ето. Знам, че тук ще има някаква голяма битка, защото видях един рилс в Инстаграм да пата в Оринц. И скипнам го, но все пак. Да, аз мисля, че в крайна сметка няма да се бият на страната на краля. Или поне не завинаги. Може да има някаква битка, която са на страната на краля, обаче мисля, че да търтим със сигурност. Особено с Дориан, като стане някой. One eternity later. След паузата кафетата ни дойдоха. Да, най-накрая. Колко? Не 2 часа, час и половина. Може би 2 към 12 нещо поръчахме. Дойдоха 2:15. Да. Това е скандално. Все пак. Следващия път Коста да нас спонсорира. Да кажем 2 хубави думи за тях. То трябва да си направим списък, кой искаме да нас спонсорира. Аз бих искала Озон. Или Бристо, да. Или Оранж. Трите. Книгомания бих се радвала. Абе, който и да е. Да. Който иска да нас спонсорира. Да.
Нали ще правим само контент за книги. Да. Снимки от сорта на стъпала и на някакви други неща не пращаме. Ще може книгата с стъпалото. Да, друг контент. Зависи колко плаща. Да, реално. Ако имате оферти, чувствайте се свободни да ни пишете. Но поне да има 3 нули. Да, поне. Да. Нашите крака са много хубави. Ако пуснем подкаст 0, ще видите на Мария крака. Да, и гърба ми. Так, заповядайте. Чин-чин. Там говорихме, че много ни харесва. Да, сменихме 5000 поредици. Да, и Крайно супер сме. разбъркано книгите от поредицата, но все пак. Да. Ако трябва да ги оцениш с звезди, всичките ли са 5 за тебе? Може би. Да. Единствено за първата се чудих дали да бъде 4 или 5, но 5. Да, на всичките бих дала 5. Да, ама може би аз 4,5. На първата. Може би даже и на втората. Мгм. Първата и втората. Втората беше много, много междинна някаква такава. Още Да. не случиха се доста неща, но нищо конкретно, което да е много епично. Нали? Беше само една обстановка, почти никъде не се пътуваше. Мгм. И много ме дразнеше на Air Fire, че се сменяше point of view постоянно. Да. И на Call Point of View беше супер тъпо и всеки път просто като видях исках да метна книгата. Аз на Кол ми харесваше, тъй като и... Идион. Да, Едиан беше Да. там. Пък аз... Да. Но мен на Манон не ме мрази. Обаче, те първо нещо интересно се случва при Ама то не беше Ролан. супер интересно. При Ролан и Айлен. И изведнъж Манон 3 глави. И аз казвам като... Ама нейните глави просто ако се отделят в една отделна книга ще е супер интересно. Да, реално. Олен там с дракона, Да. с Уейвърн, той е Уейвърн. Да, Уейвърн е. А то разликата беше, че едните има 4 крака, Уейвърн има 2. Да, мисля, че нямат предни крачета, ми е Мгм. крилата. Да. Оф, ама много мило ми стана. Да. Ето там ме тръгна теорията. Да. А също така, за вещиците, как ще се казват Yellow Legs? И тази ще се казва Баба Yellow Legs. Буквално се казва баба. Баба, да. Иначе много гадни, много добре са написани. Мисля, точно И да, както Искра. вещиците трябва. Да, човек и Искра. Да. Как Малко така? балканско звучение Да. и не се учат момче. И този... Ти може би не си стигнала до там в The Assassin's Blade, където е при Mute Master. Да. Аз само буквално се приключих с пирата. Първата част, тя е Да. 70 страници. Да, тя е последващата. Ами там има един, който се казва Михаил. Да, та много... Мишо. Да, Мишо. Да, интересни. Да. Също така, Абраксас. Да. Не се ли казваше чудовището в това? В Актар. Това в библиотеката. Едно от тия, дето са богове реално. Дето са тримата братя, едната сестра, The Weaver, Абраксас и Кошей. Не бяха ли Кошник така? е на езерото, Да. Уивъра. Абраксас не беше ли Касиан, дето го е страх? Не, той не има роднина. А, не им ли? Ама не Не, се каже пак Абраксас. Този... Не, те са май Уивъра, то Мгм. където е... тази, където е гората. О, Този малкия. Боун Карвара Да. и то Кошей. Да. В... А в библиотеката Да. чудовище не беше ли Абраксас? Може и да не. Може да се бъркам. Не беше Много ли ми е зло сходно. нещо? Брайаксис. Брайаксис, да. Фак. Close enough. Имаше още един герой, който мисля, че името го има и факт тази сега не мога да се сетя кой беше. Може и за него да съм се подвела. О, не. В това, в Crescent City, ама не Даника, ами някой друг. Да, сега не мога да се сетя, ама от някой от неважните герои се споменаваше едно име, което го има и в това. Не мисля, че са вързани двете неща, просто да. Друга теория, дето гледах е, че нали
Един казва, че Ролан там на какво мирише на Pine and Да, Snow. да. Да, той Че- мирише като... Home, Да. един вид за нея. Мгм. А тя на него мирише на Хъни Жасмин. Мгм. А това е сента на Елейн. И да, пак някакви теории четах, че може това да е навързано или просто на Сара Джей Мас си е свършил въображението за комбинации на парфюми, но беше малко така... Просто защото го имам, буквално имам парфюм с жасмини и мейки и затова направих връзката. Иначе не мога да се представя как мирише Pine and Snow. На нещо много чисто. Но ако е Предполагам. снова тук в Пловдив, мисля, че много начуто. Ама Пайн, да, ами като романтизатор за кола ще го представя. На дървесина и на сироп за кашлица, не знам. Как е такова остро. Аз си Как представям ми харесва някакво... рола? Ама чаква да кажеш, че мирише на сироп за кашлица. Добре е на романтизатор за кола, тя е автомивките, където и дават без пари. Не е по-добре. Аз мисля, че ще мирише някакво много на чисто пол. Студено. Добре, на какво мириш? Де на гора? На гора, да. Ми, Пайн. Да. Да, С дървета. Но според мен е точно на ароматизатор за кола. Мириш. Даже и там имам един мой, че го дам тук да навлезем в настроението на книгата. Но да, Рис, не знам, не помня как мирише, но 100% мириш на нещо луксозно. Да, най-вероятно. На Том Форд. Пък Фейра. Фейра на какво миришеш? Ами дали няма ли там вода? Да. И на буй, и на такъв разрез. Обсъдихме и парфюмите. Да. Наистина, какво ще мериш? Нещо злобно. Да. Може наистина някакъв арабски парфюм, не нещо по-тежко Да се такова. задушава. Да. Искаш да излезеш от стаята. Иначе, няма да казвам, защото малко е спойлер. Кажи. Мисля, че не е много. Но той не е някакъв голям спойлер. Да кажа, ще кажа. Той не е голям спойлер. Да. Нищо не е. Да, Assassin's Blade. Тя седи там на един... може и да е минало, може при пирата да е било, където стои на един плаж и изведнъж почва да й мирише на Pine and Snow, почва да духа вятър, да. мирише на Pine and Snow и нали напомня на вкъщи. Да. Но и Ролан мирише така, но реално първо си мисли, че това е той и е препратка, нали, че той е там, нали, някъде, обаче там, нали, няма магия. Тоест той няма да може да си използва силите и да използва вятъра. Отговор. Да може. Това е другото дейт много ма дразни. Извинявай, че те прекъсвам, как може да си пиле? Ама той е много... Не е просто пиле. Много красиво пиле, голямо пиле. Ма пиле! Да, Да знам, дракон не, пак да не си няма проблема, ма пиле малко ми е антиклимат. не знам, според мен му подхожда, не Това знам. приятеля му е пума ли какво? Да, ама единия е такъв, единия също е пиле. Тъй че... А другите двама бяха вълци, не Мисля, вълци, че някакви... Да, май вълци бяха, Да, те май са близнаци. Да. Да. А там как ще стане връзката и те ли имат такъв блудхолд към Мери? Да, мисля, че имат, те затова там го бичуваха, защото тя им нареди. А, И не знам как ще успеят да се Да. махнат от и нея. какъв е този фетиш с бичуването човек Да. навсякъде? И Ролан дет казваше, нали, I will whip you. Да, човек, мъкни и всичко, Да. което кажеш е супер грешно. Просто престани. Да, аз може би за това не го... А, Не, че го харесвам, да. харесвам го, ма ми е леко още безинтересен, така да кажа. Мисля, че в следващата книга... Много е пасивен. Не да знам. Имам предвид как може първо на мейл и после веднага, ама там на секундата, ти една секунда си свободен.
И веднага пада на колени и там да си реже ръката. Той, за да я предпази, защото Мейв спокойно може да я преследва, защото нито има хаос, нито има нищо, нито има тя знае, пари. че това е с нея. Да, ама когато има кръвна клетва, много по-силно. Мисъл, Много, Да. не знам, много тъпо ми стана. човек да го прави заради нея. Да, но е малко смотан. Мен ме харесва, защото не знам, на нея трябва някакъв такъв мъж, който да... Не знам, той може да... Не знам Да как да го би. кажа. Да Да, я той я обижда. приема такава, каквато е, без Да, тя да има да, нужда да да. се обяснява за някакви Да, неща. той даже я харесва заради... Да, не Ами. въпреки тия неща, ами и заради Да. нещата, които са се случили, което прикол никога няма да стане. Той е твърде страхлив. На него Да, му трябва да. някаква много спокойна. Виждам го с някаква хилър, например, като най-дете убиха. Да, уф. Между другото, очаквах, че няма да я виждаме повече. Трябваше да се разчисти място за Мадон. Да. Преди много персонажи щяха да станат. Да. Но това е някакси, нали, в развитието на Дориан играе важна роля, така че ми хареса, че го имаш, иначе ще да е твърде скучно. Да, ако получава всичко, дето иска, със сигурност. И сега дето му сложиха Да, колора. много тъжно. И кулите! Ти сети ли се, че всъщност тия кули са проводниците, за които е станало? След като почнаха да обсъждат нещата, да, ама преди това ги гледам на картата, Да, изобщо няма Да. шанс. Иначе да, има много логика, нали, правят триъгълник, и там Да. да няма магия. Да. Малко. нали? И те да са Ама- в краищата на континента. Да. Ма не е никакъв шанс. Тук много неща се случват едновременно и дори някакви да са супер очевидни, не знам, може да ги хванеш, защото вече следващата глава си при Манон и там стават някакви неща и всички миришат гадно и не трябва да им се пие кръвта. Да. Според мен тя скоро ще почне да осъзнава какво се случва. Да. Те всъщност те така ми решат заради магията ли? Мисля си да, защото защото са под влиянието на да, нали, влизат черното. някакви неща в тях Аха. и да, такива вау. Мисля, Ами, някакви неща. и те, нали, Търтин не ядяха от тази храна, може би Да. затова ще видят. Ще разберат реално. Да, какво Да. става. Да, може Така си би. мисля. А пък, малко пак сменям. Ама, Мейв е убила мъжа си? Да, човек, Ах ти гадната. там много не разбрах какво се случва. Тя го убила. Значи мъжа на Мейв, забравих му името, е бил приятел на този Бранан, Да, който е родител на Ейлин. Ейлин. Да. Да. И тя го убила, защото заради тия ключове, нали? Да, реално. взело е всъщност. Те са искали да ги върнат към Да, това. да. А Тя тя иска да ги тя да вземе. си ги вземе. И в крайна сметка, така е май историята, че един вид тя ги е разпръснала и тя ги е скрила, пък тя всъщност е убила. Да, и сега Ейлин е с меча на мъжа й. Да. Голден. Така ли беше? Уф, много Голден. са- много От са злато трудни. е. О, Да. Мен много ме рада фентазитата понякога път вместо I. Мисля, нормално би било да пишеш някакво име с I, те го пишат с Y. И нали пак е I. да. И... Да, I like it. Много са ми трудни тя имена. Да, аз на 90% си ги измислям. Може да съм много далеч от действителността. Аз понякога път даже не ги прочитам го на мозъка ми, не го осъзнава как точно се чете. И Рифт Холт, постоянно до втората книга си мислех, че да казва Рифтолт. И викам, бах ти странно име Рифтолт, какво е това? Но просто много неща стават едновременно и после ще търсим това чувство. Да, но да. не мисля, че... Въпреки, че ще излизат много книги, които съм много развълнувана за тях, но не мисля, че е такава. Да, не мисля, че скоро ще намерим нещо такова. Може би след Onyx Storm и пак не знам дали ще Да. се доближи, защото много бързо излезна. Мгм. Те буквално първата и втората май в една година излезнаха в началото и края. Нещо е такова беше. Ами да, или дори да не е в една, Да. да е много по-малко от... Да. Да, днес се надявам да е отделила време и да бъде детайлна, да бъде измислена. Да. И да има логика. Да. Защото наистина форшадоинга за Onyx Storm е доста и ако не
се навървят нещата, ще е много бъркащо. Всички тези теории, къде имаме. Също няма да е вярно. Трябва да видим Бимбо, нали направи? Да, Навлен и Бренан са двойка. Това съм сигурна. Да, казаха, че заради... Не заради... Ребека Ябс каза, че баща е мъртъв. Да, не мога повярвам, според мен беше жив, ама как сега? Толкова добра възможност. Да. Добре, дори да е мъртъв, според мен неговия ресърч по някакъв начин ще бъде от полза, ще намери някакви неща. Дори да е мъртъв, по някакъв начин ще й помогне. Да. Чете ли откъса? Още не съм. Добре, ще ти кажа нещо, където е давай. в откъса. Мисля, че там пишеше, като цяло откъса е за в лечебницата, как има такива скрайбове, ама те всъщност са венени и те така са навлезли в... Така ли? Да. Това го видях, мисля, че е някаква теория просто. И единия венин, който изчезна и се телепортира са буквално, е с сив кичур. Омага! Да, има някаква връзка с това, Да. наистина. Може би наистина Лилит е била заразена там, като се води, Мгм. като е била бременна. Или... И затова папа Соренгел е правил ресърч. Да. Да, така има наистина логика. Да, може това е така. Прочети го, много е гложен. И за Зейда ме имаше страх. неща, ама няма да ти кажа. Не, кажи ми. Не, няма да ти кажа. Не, кажи ми. Не. Трябва да прочетеш. Защото аз бях... Буквално. Психическото ми здраве няма да издържи. Просто То вече не издържа. да, Трона в глас, после Оник Сторм. После имаме Heartless Hunter втората част. Да, Republic. Sky Shade също Да. така. Почваме с Грим Spark of the Thunder. Everflame. Да, Тя била много слабърна. така ли? Много. Май буквално не са срещали до втората книга, тук не са срещали до третата, Да, така тъй, че... че може би това е най-слабо бърна, който съм чела някога. Да. Тъй, че... Изобщо да не го видим. Да. до книги. И то пак нищо не е станало. Да, те само приятели са. Все спът на едно легло, но са само приятели. Да, и той я гледа в ваната там и кой... Много чизи беше, много се Където я татуира беше много... Не знам. Много миличко ми Да, стана, много много интимно. тъжно. Да, точно да. имат много интимни моменти, пък не са сексуални моментите. И... Но може би за това така ще им изградят връзката. Знам още нещо, един много голям спойлер, но няма ще го казвам, нямам търпение, надявам се, че в следващата книга вече ще стане. Ще стане Кажи ясно. ми. Няма да ти кажа. Не, това не мога да ти го кажа. Смъртно. Оле, Защото толкова е- ли е голям? Да. Вау! Ако братовчета умира, не искам да ми казваш. Оля, братовчета Не знам. Може и да умира, но не мисля, не говоря за това. Аз много се притеснявам. Аз не знам, че го спасят. В смисъл, естествено, че го спасят. И трябва да се видят двамата. Те Няма да трябва да умре се сега. съберат и трябва да има супер епик батъл. Да, и трябва да са супер гадни двамата, да са супер силни и много хора да убият. След това се притеснявам, че ще умре. Въпреки, че видях един фенарт, някои персонажи бяха на един трон, когато Ейлин вече... Да. Все пак това нищо не означава. Нали в това видение, този, където е принца от тия... Да. Валк ли? Мгм. Си влак. Не знам защо. Че тя е там с огърлицата и Мгм. Лидия е там и Да. И реално, тя си мисли, че просто видение, според мен това е в бъдещето и наистина ще се случи. Да. Но все пак. Друго, моята теория за Нихимия е, че е жива. Продължаваш ли? Не да Не, го вярваш. Тотално рухнал. Тотално рухнал. До последно си мислех, че е вярно и се надявах. Ама колко трябва да си делюжанал, че нарочно да умреш. Да, реално ти беше права, тя си го е оркестрейтнала. Да, ама не мислех, че наистина ще умря. Ами да, защото те с тая Ирена си говориха, нали, че трябва да има нещо, което да прекара или... Да, Отвъд. да. И дали Това- да е тя или Дориан, обаче Дориан не е готов. Да, И може би сега вече Дориан ще бъде готов. да, след След смъртта тази на... травма. Оле, да, и той, този краля му каза I knew you had. Да. Има някаква връзка там. Той не ми се вярва да е спрял магията, да е това просто. Мгм. Има някаква цел.
прави нещо и Да, тази енергия да. използва някъде. Има нещо. И аз не знам какво е точно, но има някакви по-големи Да. планове, които те първо. А той дали има? Краля. Според мен не, нямаше да използва, ако има. Може би накрая ще видим, ако има. Да, и как дори няма да пришове, че никой друг Да. няма. Ами той нали от това семейство, от което е... Или... Не баш. Не, ама... Не знам. Аз се обърках. Да. Ще разберем, ние Да. все пак сме прочели много малко. Да. От основните само 3, така че... Да, те първо почнаха да се Да, навързват те още нещата. колко стават? Още 4, да. И затова ми е малко тъжно, но поне сте по 600 страници. Цяло Да. за 2 книги. Те че... Не знам да Да. колко е чонки. Мгм. Следващите ще ги четем ли тандемно двете книги едновременно или няма да се го причиняваме? Не знам. Да. Звучи много Нали? добре. Мисля, кога е друг път, че може да четем две книги Да, едновременно? искаш ли? Да, айде. Не трябва да това. Чин, добрите решения. Но да, не сме чели по другия начин, по прагматичния начин, но Да. мисля, че романтичният начин е най-добрия. Много е въздействащ. И... На мен още не ме въздейства, защото не съм прочела, но вярвам ти. Може би, както Сара Джей Мас е посъветвала, всъщност Assassin's Blade да е трета, не да е Air of Fire. И не знам дали така ще да е по-добре, ама така може би ще има повече импакт върху самата история. Не знам. Мисля, че добре е решил. Да, и аз така мисля. Защото следващата със сигурност ще трябва да се изправи срещу този Assassin's King. Да. И там много неща. Арун. Да, Рубин. И там мисля, че някакви неща ще си спомня за сам, според мен. Тъй, че мисля, че е правилно решение Да. така да я прочетем. Има ли тази сцена с сапуна? Да, то не е баш сцена, просто няма да спълвам. Но да, това са и нейните размисли, там много ревах. Защото... Аз малко преди да прочета последната глава, влезнах в Pinterest и не съм търсила нищо, просто ми излезна един фенар на нея и сам, преди и след. И много се разстроих, след това прочетох главата и... Да. Мисля, много мастерфул е написано, защото ще го прочетеш. Добре. Да, И тогава ще един разбереш някакви неща с Ролан, що примерно не го включва в планове и що така мисли за някакви неща, нали опитва се да вземе полука от нещата, де са се случвали. Да, имам чувството, че тя малко се опитва да е супер самостоятелна и да се изолира, просто за да не нарани някой друг Да. покрай нея, да не си изпати. Да. И може би да не включва други хора в плановете си, защото тя веднъж е включва някой друг и нещата се развиват по много ужасен начин. И може би затова просто, да, къде е сама. Оле, чакай се да разпределя. Хем знам, че умира и хем ми е супер гадно, защото много го харесвам. Да, мен много ми Вие допада. са деца още. Да, точно той е много по-различен, примерно от Роланд и от Дориан. Съвсем различен, но точно това е, защото са деца и много детска любов това. И малко ми навява за Divine Rivals, малко такива вайбове ми дава на моменти. Нали, само че ние са журналисти, тя са убийци, но все пак... Една професия. Да. Но да, много е добра. Аз не знам, на почивки я четох, защото на моменти много хард ми идваше. Ами аз мисля да прочитам сегментите, които са и да си дам почивка. Да. Защото те са по 60 странички някъде. Толкова кратки са. Да. Отделно ги четеш. През... Малко сменям темата, извиняй. На Коледа четете ли Колта в Не, ти. Не, взеха и ни я И аз прочетах. така. И аз я носих, нищо не четох на Коледа. И аз. То нямаше, то беше такъв хаос, човек. Ние, ако изрежем после, 2,000 years later. Здравейте отново! след малко технически затруднения. Да, и една батерия по-малко. И малко загуба на запис. Приключваме подкаста. Да. Чин-чин. Чин-чин. За първия успешен подкаст. Да, пожелаваме ви много
много хубава нова година, обсипана с страхотни книги, емоции и delusion. Да, делу и да суму. Bye! Bye!